Shambhus. Não ele quer mais subir o Cristo. Não ele vai subir o Salvador. Não ele vai se pôr ali. Trebaš da je Gjelji Kristof. E, begi to na moretu, e, Gjelve! Hare, momčeta! Hare, dobro. Zimaj, be!
Рекли то... Бокова, ако не си мисли за равен да играе, един майка. Нищо чудно, аз така. До 0 на 0. На гоза, само и това, ако се даде стане. Стига, бе, ай, от друга страна. Майки са се прибрали от зала. Трябва му са, бе, кой искаш да... Кой е другия бразилец, бързоногия, от групата ли? Да. Жан Карлос. Ни пусни две крила, тука... Как видиш?